Здравейте, ние сме Soul Bemo и сме много щастливи, че сме част от Габровския карнавал. За първ път е онлайн и не само в Габро, това е първия световен карнавал, който се излъчва онлайн. Все пак знаем, че Габро е център не само на България, но и на света. Това е един поздрав от нас за всички вас. Благодаря ви много!